Кажете ми хронологически кога и как е изчезнал сина ви. Той е толкова отговорно дете. Колко да получи на 2 цигари? Какво? Какво? Не какво! Кога? Какви са тия? Майка ми и баща ми. Какво правят тук? Аз ще отида да се облека. Бира? Аз съм треньор на отбора и Има и водка. не съм чувал нищо за злоупотреби за допинг. Тъп, че ли са ви без да знаете? Имате ли отговорност като родители? Аре, като спредеш да тръгвам. Като спредеш да тръгвам с тях. Тянкс, чакай ме! Окей. Окей, кажи го на майка си. Не разбирам. Идват крадци у вас, а вие им слагате да хапнат пиле с ориз. Тук буши ли са?